Както сме се прибрали от отпуската, от хубави места, където хората са спокойни, усмихнати почти навсякъде, прибираме се така забързаната шумотевица, където хората обикновено са късани, ядосани, нервирани. Имате ли такива наблюдения? Определено имаме такива наблюдения, но дали ти ще откликнеш на негативното настроение на хората си е лично твой избор. Ще ви дадем един пример. Всички сутрин имаме две неща, които ни се случват. Или караме с колата на път за офиса, или се возиме в градския транспорт на път за офиса. Много рядко пътуваме с таксите за работа, но то е едно и също. Когато си балансиран и спокоен, когато си заредил си себе си, тогава, ако някой те засече или ако има някакъв конфликт около тебе, няма да го допуснеш вътре до себе си, дълбоко. Няма да се изкараш от равновесие, защото когато се изкараш с една такава ситуация от равновесие, той ти се срина от деня в общи линии. Още от сутринта, да. Затова ние самите трябва да се подготвим и балансираме и тези неща те се случат непрекъснато, но не е нужно да ги допускаме до себе си, да влизат и да ни влияят. Трябва да се затвориме за тези неща по някакъв начин. А мислите ли, че точно за това тези неща, които ще покажем, са по-подходящи за жените, тъй като жените обикновено са по-емоционални и допускат до себе си много повече неща? Определено са изключително подходящи за жени. Не само за жени, тъй като йога е универсална практика, но жените изключително добре се повлияваме от йогата. Ние сме, както каза ти, много по-емоционални от мъжете. Много повече неща допускаме до вътрешния си мир, а и ние самите сме до някъде и общото мнение, че сме по-неуравновесени. А йога практиката ни помага ние да бъдем по-балансирани и всъщност да запазим своята емоционална цялост. А и нека се замислиме за натовареността на жената в съвременното ежедневие. Жената не е просто само домакиня и това всички го знаеме. Жената се грижи за децата, жената се ходи на работа като всички други, жената обаче трябва да върти домакинството. Така че тя е много не бих казала много но тя е толкова натоварена, колкото и мъжа. И даже повече бих казала. А трябва да не забравяме, че жената е тази, която трябва да се грижи за емоционалното спокойствие в семейството и в хармонията. Жената балансира нещата. Една изнервена жена не може да направи баланса, но когато тя е хармонична и спокойна, може да успокои половинката до себе си. Затова жените трябва да ни гледат внимателно днес. Хубаво е да има релаксация след всяка една асана. Тази асана се нарича мъртва поза или шавасана на санскрит. При нея отпускаме всяка една част от тялото, като дишането е плавно и равномерно. За да се отпусне максимално тялото, издишването може съзнателно да контролираме да е 2 пъти по-дълго от вдишването. Дишането е пълно йогийско дишане, което ще го покажем след малко. И по този начин отпускаме тялото максимално добре. За не повече от минута, видях. За не повече от минута, да. След Суря Намаскар преминаваме към Сиршасана или така наречената стойка на глава. Тази асана изглежда като много голямо предизвикателство за повечето жени, да не кажа и за мъже. Ние с Зоя също в началото до някъде се страхувахме от тази асана, но я овладяхме с упоритост и с желание. В началото стената е наш помощник. Тази асана е изключително ценна. Смята се, че това е царицата на асаните. Тя, дори само нея да правим сутрин, ефектът е невероятен върху цялото тяло и върху ума. Започва, ако искате, мога да изброя нейните позитиви. Най-напред това е асана, която действа превентивно срещу разширени вени. Тя оправя стойката, премахва всякакво напрежение от гърба, оросява нервните окончания. Главата се оросява изключително добре с кръв. Дори има и много силни естетични ефекти, тъй като кожата на лицето се оросява изключително много.
Чухме за позитивите от тази асана, само че не всеки ще може да го направи и затова предлагам да покажем на нашите зрителки как могат да се научат. Асаната е изключително лесна за овладяване, изисква концентрация и воля. Започва се в позицията, която виждате в момента е заела Зоя. Ръцете се хващат лактите. По този начин ние фиксираме положението, което ще вземат ръцете като наша опорна точка. Тя отива до стената и ръцете се сключват с преплетени пръсти, като те ще служат за защита на главата да не се превърти. Тя застава изключително близко до стената, която ще бъде наш помощник в началото. Краката се повдигат нагоре и нека тяхната тежест, всъщност, когато се придвижват по този начин краката към тялото, в един момент стигаме до един момент, в който сякаш тялото иска да се качи нагоре. Тогава постепенно вдигаме краката един към друг, като в началото може някой да ни помага да ни вдигне краката и да ги задържи горе. Врата през цялото време трябва да е много добре фиксиран, за да няма едно въртене наляво и надясно. Задържаме в тази поза, подпираме се на стената и се опитваме концентрацията ни да падне в областта на третото око. Така дишането трябва да е равномерно през цялото време. Дишането в йога става през носа. Излизането от асаната е изключително плавно и внимателно. Колко време трябва да... В началото не повече от 30-40 секунди, като това задържането се увеличава с времето до минута, 2-3. Хубаво е след изпълнението на асаната да релаксираме в тази поза с юмруци под челото, тъй като изключително много кръв се е насъбрала в главата и е възможно при ставане да ни приушее. Това беше много важно, особено за хората, които се учат в началото. Това, което ще покажем днес, от първия път ли могат да усетят ефекта от него? От първия път могат да усетят едно спокойствие, което всеки път се наблюдава след всяка една йога практика. Хората, когато идват при нас, след това казват, че са много щастливи, много отпочинали и много равновесени. Но дълготрайните ползи идват след постоянна практика, която трябва да продължи поне след 2-3 месеца се усещат по-сериозните позитиви. Но ние смятаме също така, че дамите, които решат да пробват с тази рецепта, която сега ще им дадеме, просто ако са малко по-упорити и ги направят в 5 последователни дни, тези неща, сме убедени, че мъничките ефекти, които ще започнат да усещат, ще ги търсят след това. Следващото упражнение, което Зоя ще ви покаже, е рало. То също от цикъла обърнати асани. Много наподобява с свещ, но се изпълнява с изпънати назад крака. Отново това е асана, която подобрява функцията на щитовидната жлеза и стойката на гръбнака. Оросяването на главата, на лицето. При изпълнението на тази асана в началото може да подпираме, Зоя сега ще покажа, може да подпираме кръста, но когато се почувстваме по-стабилни и по-уверени, преплитаме пръсти и изпъваме дланите назад. Ето това е завършената асана. Колко време трябва да стоим така? В началото може да седим до 20-30 секунди, защото в началото се концентрираме в правилното изпълнение и овладяване на асаните. А когато след няколко месечна практика вече сме овладяли изпълнението на асаните, е желателно да увеличим времето до минута-две. Естествено следва кратка релаксация. Вдишваме, издишваме, повдигаме тялото, изправяме се
И сега Зоя се подготвя за следващата задължителна асана от практиката. Това е главоколянната. При главоколянната, както подсказва нейното име, целта е главата да допре до колената. Асаната само привидно изглежда лесна, но в действителност е доста трудна за изпълнение. При нея е много важно гръбнакът да е изправен, като навеждането идва от кръста. Това е една асана с изключително благоприятен ефект върху половите органи. Тя регулира изключително много функцията на яйчниците, на матката и на цялата... забравих да спомена, че регулира и функцията на надбъбречните жлези. При тази асана е възможно в началото да се усеща едно опъване в колената и в мускулите. Затова изпълняваме до там, докъдето ни е удобно. Като с всяко следващо изпълнение сваляме, докато достигне челото до колената. Държим гръбнака изправен. След тази асана преминаваме към асаните, които са извиващи назад. Следва отново кратка релаксация. Релаксацията по корем е подобна на тази по гръб. При нея дланите сочат отново нагоре, лицето обърнато спокойно на една страна. В момента Зоя се подготвя за изпълнение на кобра. Челото е допряно до пода, дланите са под раменете. При вдишване тя леко разтваря краката, таза се залепя за пода и се извива тялото назад. Извиването идва от кръста. Това е една асана, която има невероятен ефект върху гръбначния стълб, върху кръста, отново върху надбъбречните жлези и върху цялата ни стойка, разбира се. Тя има един невероятен естетичен ефект върху цялото тяло. Задържането отново е не повече от 20 секунди в началото. При извиване на ляво, Зоя се стреми да види петата на десния си крак и при извиване на дясно, тя се стреми да види петата на левия си крак. Поглежда нагоре, максимално, сякаш се стреми да види какво се случва зад нея и с издишване се спуска отново изключително плавно и внимателно, като краката се събират и се заема отново обърнатия вариант на релаксация. Следващата асана, която е от цикъла извиващи назад, е скакалец. Това е полускакалец. Тя се заема като се свие единия крак в коляното, другия се изпъне. Свития крак служи за подпора. Дишането е равномерно и плавно. Отново е през носа. След това се сменят краката. Свиваме десния, изпъваме левия. И пълният вариант на скакалец се заема, когато ръцете се поставят с длани сочещи нагоре под срамната кост и с засилване се повдигат двата крака едновременно. Усеща се едно стягане в седалището и с времето се научаваме и да се залюляваме. Тази е, може би, една от малкото асани, при които пълният вариант се заема с силово движение. Отпускаме тялото и релаксираме. И последната асана, от която ще ви покажем днес от обърнатите назад, е лък. Хваща се първо единия глезен, след това другия и извиваме тялото назад като лък. Може да се залюлее. При тази асана правим невероятен масаж на всички вътрешни органи и отново регулираме функциите на надбъбречните жлези, както и на цялата полова система.